Рек формация създадена в началото на 10-те години в София, нейно основоник е Петър Костовски. Нали? Познат още в средите с името на Electric Force One. Той е първият роден танцор, представя страната на сцени в чужбина. Насоката, в която се занимава, е развитието на един от елементите на хип-хоп културата, бибоинга или на български казано брейкдансинга. Музикално предаване, където представяме само песни и музиканти, не, като ни много големи танцори. Търси като на място. Добре. Колко време ще ни е нужно да стане като вас? Няма да стане толкова добре. Или? Говори само за себе си, моля ти. Ти си вече добре. Да. Няма сме го виждали, сега да кажа. Тук случай един провал, кога и къде ще бъде той? Организирай. Ви бъде добре ги дам. Пета годишнина в зала Христо Ботев на 11 юни. 11 юни зала? Зала Христо Ботев. За Христо Ботев, колко са? Прелиминациите са от 3 часа, основното събитие от 6. Това е открит, това е открит шампионат. Това е на принципа да има срещу 3 такива танцови битки. И т.е. международно участие. 4 групи са директно поканени, между които 3 чужди и 1 българска. Имате... От Германия, Австрия, Гърция и журито ще бъде участие испанско. Имате нов член, да ни го представите. Да, имаме един нов член. Той също не е толкова нов, но... Да. Не е бил... Знаме, но не е бил в вашата формация, така че... Това е Sweepy. А вие в принцип ще има къде изгубихте други? Училище сигурно, а не пъде завърши. Тъй го няма. Има ангажименти и нотожни, може да го измените. А вие ли сте в основата на този фестивал? Аз не съм. Ами, общо заради ние организираме нещата. И не влизаме в състезателната част. Вие сте журито, да. Защото ние го печелим и чакаме, че не гласявам. Тогава оставаме с българска топ. Другата събота бъдете 6 часа в зала Христо Ботев. Бибо Реграунд, 5-та годишна. Еми това беше, не болеше.